Значи там съм отрепал двама убийци, оттатък един бивш мутра, рекетьор и трафикант. И какво да направим? Ама при мен е доказано, защото за един по-пъчите им викат, ние толкова разработваме от две години. Викам, значи тази ваша заплата трябва да ми дадете на мен, аз го разработих за една седмица. Официално съм женен за лева горчило. Искаш от пушъка, имам горило. Имам пари на краката, пари в турбата, пари на главата. Много се радваха, че съм пропаднал. За съжаление, трябва ги садна. Тихо седях и натрупах стабилен мангист. Това нещо го правя отдавна. Тръгвам по пътя на път да ги барна. Спирам си грама, не знаят къде е къщата, в която де съм по плана. Обърнах я, брат, на земята таванна. Преди са ма гърбели, бях балаче. Махлата ти трябва ташаци, брате. Ма много от тези старикати с ташаци, оказа се даже, че нямат маде. Басам ги в путките, ся ще ви кажа как моите кинти, брат, рязко нараз. Издържам на стреса, при който такива педали кът вас моментално отказва. Врага ми държа само верни ортации, отрязал съм змиите, които злорадят. На първото място жените поставям, май не разбрахте, че това е сарказъм. Убивам ги като недялко момата от Габровата, чак до Лондон наказвам. Хора, които не лафят за кинти, не ги чувам, брат, нито пък забелязвам. На гърлото спрайт с лилавия лина е просто етей, брат, гърлото смазвам. Песен и клип спонсорирани с мръсни пари, тука мълчание спазвам. Не взимам от стоката, нямам наклонност, млад маняк пълен с непреклонност. Понякога текста ми пръска по сложност, трудно разбираш, мащото си много прост. Ние направихме всичко възможно и създадохме нещо на вид невъзможно. Тея, които се кълняха, че няма предат, смениха при първа възможност. Тея, които ги изгърбих, се канеха, че ще ма колят и ще се спомина. Ей, откакто ги чакам, мина година, чакам, няма де да ида. Връзвам пачката, боли макура е, съвестта е няма и сърцето истина. Толкова съм нагал за кеша, маняче, че още сурвакам на нова година. Какво да изпитвам? Се? Значи много фон медиазите, когато виждате, че нещо се изпитва, примерно и така нататък. Какво да изпитваш се, когато човек стига до едно такова положение, в което толкова много се ожлобява, че просто не мога да го обясня с